Директорът на дирекция ЛИК в БТА доцент Георги Лозанов и скулпторът Павел Койчев представиха втората част на книгата си «Пластики и прочити» в рамките на формата «Цената на успеха на празниците на изкуствата Аполония». Първата част включва работи на скулптора и текстовете на доцент Лозанов за тях от началото на промените до 2009 година, а втората от 2010 до сега. Събитието откри изпълнителният директор на фондация Аполония Маргарита Димитрова. Добро утро! Добро утро на всички! Може би, понеже ни е първата среща, цената на успеха, може би затова сме малко по-малко, но абсолютно съм сигурна, че тези хора, които са тука, знаят защо са дошли, знаят какво ще видят, кого ще срещнат и какво ще се говори, нещо, което е значимо, нещо, което е истинско и нещо, което всички нас ни вълнува малко или повече. Гордост е за нас, че всъщност откриваме с Павел Койчев, който не е видял божествените фигури, те се виждат от тук, могат да ги разгледат, да се снимат с тях. Това са две фигури, за които той естествено ще говори малко по-късно. Тук е доцент Лозанов, който ще разкаже за тая прекрасна книга, която те са написали. Това е втората част на «Пластики и прочити». И може да задавате всякакви въпроси, но смисъла на това събиране тук е, че всяко нещо в този живот има своята цена. Цената на много труд, цената на много лишения, цената на много нерви, цената на хубавите постижения също. Така че пожелавам на всички, които ще идват тук, в дните, в които ние правим тези срещи, да се чувстват добре и да знаят колко са ценни хората, които сме събрали тук в Созопол. И давам думата на Георги Лозанов, 1 май. Добре, чува ли се? Благодаря на Маргарита. Благодаря за това, че Павел Койчев, който е една от звездите на Аполония, днес имаме удоволствието да представим тази втора част на книгата «Пластики и прочити». Издател на тази книга е самия Павел Койчев. Той извършва това за публиката си и събира своите работи в книги. Тази е втората. Първата беше от началото на промените до 2009 година. А тази е от 2009-2010 до тази работа включително. В книгите са документирани всички негови изложби и проекти. Не бъркам тях. През годините. И текстовете, които аз съм писал за тях, като за моя изненада, а пък някакъв мисъл май на Павел Койчев, оказа се, че аз съм писал за всички негови работи. Да, изненада, защото така се оказа при първата книга, а пък вече след това аз продължих да спазвам тази традиция, защото няма, то е ясно, че е така. Павел Койчев е един от най-предизвикващите внимание културни феномени на времето, което наричаме преход в нашето изкуство. Искам да кажа няколко думи, защо Павел Койчев е толкова важен в съвременното българско изкуство. Даже онзи ден на откриването на изложбите го нареках велможа в своята област, в сферата на скулптурата. Велможа етимологично проистича от много и от можене. Много може. Но велможа има и нещо повече като значение в тази дума. Той оказва огромно влияние с това, което може и прави. Което е съществено. И за което искам да кажа специално нещо. И
той в някакъв смисъл се превърна в трендмейкър на българското пластическо изкуство след промените. Това не е приятелски, нито критически комплимент. Това е аналитична оценка. И сега ще кажа защо смятам, ай съм писал за това, разбира се, че Павел Койчев е важен толкова за развитието на въобще на пластическото изкуство след 89-та година. В някакъв смисъл и преди това може да се оцени неговата роля, но книгите са за след това. Изобразителното изкуство, в визуалните изкуства, в България започна да се чувства след промените едно много ключово противопоставяне между пластическите възможности на изкуството, възможността му да изобразява и концептуалните му търсения. Това е тенденция, впрочем, която започва отдавна, започва от черния квадрат на Малевич, започва от писуара на Дюшан. И изобразителното изкуство да започва да търси начин да отрече собствената си изобразителна природа и да се превръща в един концептуален разговор, който не минава през пластически възможности и талант. Нещо повече, тези две страни в изкуството започват да се противопоставят силно. И концептуалното изкуство става съвременно, тръгва в една посока, престава да се нарича изобразително и днес вие няма да чуете да се говори за изобразително изкуство, а ще чуете да се говори за съвременно изкуство. Същевременно класическото изобразяване в скулптурата, ваенето, продължаваше да има, макар и все по, какво да кажа, леко извинителна роля в този съвременен процес. Да, хубаво е, че има таланти, които ваят, които рисуват и така нататък. Да, но истинските постижения, като че истинските търсения са в тази неизобразителна, чисто концептуална форма, която, за която е достатъчно да вземеш едно магазинче на един починал или отказал се повече от занаята букинист и да го пренесеш от под мостовете от Сена в центъра Бобур и това да стане изкуство. Да се появят инсталациите и така нататък. Тръгна тази тенденция. Павел Койчев е толкова важен, защото сдобри тези две тенденции. Нещо повече превърна ги в една. Той започна да вае концептуално изкуство. Или със ваене да създава концептуално изкуство. И неговите проекти, те са от една страна пластически постижения, несъмнено, от друга страна играят важна концептуална игра и участват в големите концептуални дебати. И в най-големия концептуален дебат, в който Павел Койчев е, така да се каже, неуморен ветеран, това е борбата с трансхуманизма. Павел Койчев, неговата основна концептуална насоченост, така концептуалния фокус, е това, че човек е създание на създателя си и трябва да остане в тази роля, а не да се самосъздава. И Павел Койчев в цялото си изкуство, по различен начин, в различни проекти, настоява на това, че човек не може да претендира за това, че се самосъздава, защото е създание. И още в изкуството на Павел Койчев има една много мощна трансцендентална диря, защото тя е разговор със създателя. Тъй като Павел Койчев счита, как говоря от негово име, той после ще ме поправя, Павел Койчев счита, че може да се вслушаш в гласа на създателя, да усетиш създателя. Само в изкуството. Защото самото изкуство създава, ти там създаваш и в това създаване, така да се каже, ти усещаш, приближаваш се до създателя. И неговото изкуство е повече или по-малко, неговото ваене винаги е било разговор с създателя. И сега аз няма много да проточвам, но тук още нещо ще ви кажа, което мисля за важно. Концептуализма на
Павел Койчев не е само в това, че чрез пластически форми решава концептуални задачи. Той търси концепт вътре в самото пластическо. Това е свързано с една друга идея, която аз споменах онзи ден на откриването. С това, че Павел Койчев гледа на човешкото битие в задочен спор с Хайдегер. Позволявам си да използвам такива високи тематични пластове, защото Павел Койчев философства в скулптурата си всички случаи и затова може да влиза в диалог с философи. И мисля, че той в това отношение е в задочен спор или противопоставяне някакво на идеята на Хайдегер за човешкото битие във времето. И Павел Койчев създава една собствена представа, една собствена, така да се каже, пластическа философия за човешкото битие в пространството. Човешкото битие е битие в пространството, според Койчев. И ако човешкото битие във времето е трагическо битие, защото човешкото време е броено така или иначе, то е време с хоризонт, обратното, човешкото битие в пространството е вътрешно заредено с безкрайност. Защото пространството, идеята за пространството, идея за безкрайност. И когато положиш там човека, ти го освобождаваш от собствените му травматични ограничения. И всъщност в това се състои един много дълбок, промислен хуманизъм, който се чувства винаги в изкуството на Павел Койчев. И той се изразява последния начин. Когато видиш произведение на Павел Койчев, ти става някакси приятно, весело, изпитваш една екзистенциална жизнерадост. Тя проистича именно от това препосторяване на човека от неговата ограниченост във времето, в неговата освободеност от ограниченията в пространството. Разбира се, така казани нещата набързо и на едро, предполагам, че звучат твърде абстрактно, но вие ще прочетете в книгата проект по проект, тема по тема, как всичко това Павел Койчев всеки ден в ателието си. Павел Койчев, аз преди време бях изчислил, че до сега е прекарал 150 000 часа в ателието си. Предполагам, че е дигнал бройката. Така не мога да смятам в момента, но всеки ден той прави само това и настоява на това, че това човешко битие в пространството, така, но това, което е човешкото и което прави човешкото, това е усилието. Че всяко нещо, неговата цена е цената на успеха. Тя, впрочем, и Бебе го загадна в началото. Цената на успеха е цената на усилието. Човекът е така създаден и така е построен след първородния грях и така нататък. Имаме, така да се каже, предпоставки за това. Всичко в живота си да постига с усилие. И това усилие е красиво, а когато това усилие даде резултат, така че и другите да могат да му се радват и да го чувстват като част от собственото си усилие в света, това вече се нарича талант и Павел Койчев, разбира се, е собственик на един от големите таланти в нашата история. Да спра до тук сега, защото мога да кажа и други работи, но може би да дам думата на Павката да каже нещо и след това вече да разговаряме, защото това е разговорния формат на Полония. Сега идва трудното. Трябваше да почна аз, а след това Георги, защото сега след Георги моето ще бъде малко сигурно като мрънкане, едно такова. Първо, защото ми е неудобно да говоря за себе си, но искам да кажа, тъй като сме се събрали за книгата, втората книга, когато беше представянето на първата книга, аз казах, че направил съм това издаване заради красивите текстове на Георги Лозанов. И тук не става дума, че е за мен се говори, и то очевидно ласкаво, но просто като текстовете са красиви.
Тази красота смятам, че продължава и в това второ издание. И нещо друго искам да кажа. Когато първата книга реших да я направя, исках да благодаря на Георги Лозанов, тъй като той хонорари естествено не приема, да му благодаря за това, че ме е подкрепил от самото начало, след 89-та година. Нека си да му направя жест на благодарност. Така е и с втората, и с втората книга. Като прочетете текстовете, сигурно ще ви направят удоволствие, дали ще сте съгласни с преценката или не, но предполагам, ще ви направят удоволствие. За тази работа направих я преди 4-5 години. Направих проекта и просто ми хрумна, исках да направя нещо да бъде на морето. Пластиката да бъде на морето, никъде другаде. И без да мисля, без да си представям къде, какво, как, и взех да я направих. Случайно я вижда госпожа Димитрова и казва ми, защо не я дадеш тук за Аполония по време? Викам, готово, тя друга работа си няма. И така дойде тук на крайбрежието. Много съм доволен, защото така както съм си го представил, искал, то се случи. През тях, през отворите, вижда се мачтите хора, вижда се морето, вижда се морето. И съм много доволен от това, че и се случи да бъде тук. Това е второто ми явление в Аполония. 2015-та имах, освен изложбата в горе в градската галерия, морски загар. 4 фигури с различна степен на загаряне. И имаше и 4 пластики, забити в морето. Ги нарекахте. Те бяха доста така обемни, по 4-5 метра, цветни и с помощта, не помощта, ами той направо ги монтира Владо Явашев, безкорисно, без стотинка. И те трябваше да стоят само по време на Аполония. И викам, той така ще ги хвърлям, ами колкото издържат. Те зехата издържаха цяла зима. И на пролет отидаха в небитието. Така, той Димо Димов казва, добре, де, как ще ги хвърлиш, какво ще ги правиш, ще ги хвърлиш. Викам, както вие правите концерт, аплауз и приключва. И което остане в хората, това е. Така, тази работа може би ще има по-дълъг живот. От тук ще отиде на едно много хубаво место, пак на морски фон. Да казвам. Надявам се така да има малко по-дълъг живот от живота на забити в морето. За Аполония, аз съм участник в първата Аполония. Тогава бяхме с вечно му памет на Любо Прахов. Направихме една прилична експозиция. Това е на първата, 84-та година. Питаха ме каква е разликата. Ами разликата, че тогава градът беше много по-малък, че всичко беше съсредоточено в Аполония, за Аполония. Сега е, естествено, вижда се друга атмосферата. Но 40 години да се удържи едно културно, как да го кажа, аз не знам, събитие. Избягвам думата мероприятие, но имам все така какво друго да кажа. Да се удържи толкова години през непрекъснато,
и да поддържа едно високо ниво, да идват артисти, български артисти тук с удоволствие и като да смятат, че това е нещо много престижно, много важно, да ми не е малко, съвсем не е малко, защото колко неща ще се посочат в България, които така последователно, издръжливо успяват да съществуват. И в края на краищата за една радост и удоволствие на хората. Отнем Георги каза, че моите работи така се приемат с усмивка и чувстват, добри чувства предизвикват. Преди много години, в самото начало, като след академията и така нататък, аз бях много остър, понеже не съгласен с много работи и правих едни напрегнати, въглувати, остри такива, напънали неща. И по едно време, така като от история на изкуството ми просветна, че всичко, което се прави в края на краищата, е в позитив. Защото и без това живота, както каза Гоша, си е времево, си е ограничен и е трагично, но поне докато сме живи, докато създаваме поколение, трябва така и да му се радваме и това, което правим, е да предизвиква освен тежки размисли и бунтовни мисли, да предизвиква и удоволствие, надежда и кураж. Благодаря ви за вниманието. Интересно е само тук да допълна нещо, че Павел Койчев прави своите работи обикновено от нетрайни материали с мисълта, че което е характерно въобще за съвременното изкуство, с мисълта, че те действително ще са преживяване, което остава в паметта, случват се в съзнанието на аудиторията, а физически изчезват. Обаче не се случва така съвсем с неговите работи, защото макар и създадени некомерциално, изцяло финансирани от него, всеки нов проект, след това, когато се появат в пространството и почват да живеят своя живот, след това има хора, които имат голямо желание да ги приютат. И много от неговите работи, макар и създадени като временни, остават благодарение на това, което са предизвикали в публиката, в редица колекции и по специален начин третирани, започват да имат своя дълъг живот. Даже аз изпомням една от първите му работи, която беше направена от тор, която едни големи торни форми, нещо средно между катастрофира летящ кораб, не знам какво, и кошници, и изведнъж, а те бяха от тор, и би трябвало във времето да изчезнат, но ги откраднаха. Но ги откраднаха. И още тогава се разбра, че тия работи на Павката няма да приключват с своето експозиционно предвидено време. Те ги откраднаха зад НДК. При това, доколкото аз изпомням, а пък аз следя на неговото творчество, са дошли хора, които са изглеждали съвсем като от управата, които с камион, с специални дрехи и така са ги натоварили и са ги отнесли. Но никой не ги е пращал тези хора и нито знае къде са ги отнесли. И до този момент това е неизвестно. Това може евентуално по миризмата да се усети, но за... Няма, вече няма ли. Да, от тази кражба нататък стана ясно, че колкото и да създава Павел Койчев
изкуство в нетраен материал, за да временността да е част от неговата характеристика и нетрайността, публиката сама вече му дава друг живот, ако ще да е с кражба.